Доста често ме питате как да залепите мигли. Много е лесно, сега ще ви покажа. На първо място трябва да знаете, че ако имате увиснал клепач, както е при мен, трябва да избирате мигли за удължаване, които във външния си край са по-издължени, тип котешко око. Но ако нямате такива и най-обикновени снопчета ви вършат работа. И сега ще ви покажа как става този ефект. Първият размер, който ще използвам е 12 и отварям кутийката с пинцета. Внимателно взимам снопчето, след което го поставям на ръката си. Взимам от лепилото. Много е важно лепилото за мигли да бъде качествено. Това, което аз използвам е на Артел бялото лепило. Взимам снопчето с пинцетата, потапям в лепилото. За този ефект на миглите ще ви трябват две 12-ки. Първата мигла в края на окото, като леко я поставям да върви настрани. Взимам втората 12-ка и я поставям непосредствено върху нея. След това взимам десятки и по същия начин ще са нужни около 5 или 6 десятки. Започвам да редя десятките, като ги поставям по същия начин леко настрани. След това поставям още един ред десятки върху тези, които току-що съм поставила. И между десятките и 12-ките поставям две 11-ки. В началото на клепача ще поставя една или две осмици. И ето какво се получи. Всъщност на уебинара си показвам много тайни. Бих казала, че това е един мини курс по грим. Ако не умеете да се гримирате или искате да усвоите различни техники и да разберете как правилно да избирате козметика, коректор, фондиотен и други, то този уебинар ще ви стане най-добрият помощник. Ще се радвам да ви видя. Още веднъж напомням, линкът е в профилът ми. Регистрирайте се и елате. Виждате ли какъв прекрасен резултат се получава? Абсолютно различен поглед само с помощта на едни снопчета.